Здравейте, приятели! В днешния си видеоклип реших да ви покажа моята грим колекция. Само искам да уточня, че парфюмите ще ви ги показвам по-подробно в друго видео. И няма да ги показвам в този клип толкова подробно. Надявам се видеото ви хареса и нека да започваме. На първия рафт държа всичките си четки. Ето ги и тях. Те не са супер много, но на мен са ми горе-долу достатъчни. Гребенчето ми завежди. В другата чашка имам извивачка за мигли, няколко спирали. Да. И това е любимата ми спирала на Maybelline Great Lash. Това са три точни линии, които имам. Тази в средата е на Essence, другите две са на Golden Rose. Така, това са една част от молевите ми, другата част ще видите по-нататък в видеото ми. И да, ето това е едната част. На следващия рафт държа неща, които използвам ежедневно. Така, това е биодермата ми. Кремът ми, който е против белези и е на Solar Mix. Това е крем дезодорантът ми на Garnier. Дезинфектантът ми. Това е кремът ми за ръце. Така, тук имам парфюми. Това е свещичката ми. Тук си държа мустрилки, две гъбички. Това са ми клички за уши, с които да почиствам гримът под очите. А това са тампончета за почистване на грим. Така, това е глансът ми на EOS. Това са две огледала, които имам. EOS седи отгоре върху тях и продължаваме с това тук. Това са двете ми червила на Flormar. Може да видите цветовете им по-подробно в миналото ми видео. Номерата им са P316 и P309. Това е червилото ми на Essence. Ето това е цветът му. Номерът е 49 Like a Lady. Тук имам едно червило на Golden Rose Velvet Matte, от серията Velvet Matte, номер 15. Цветът изглежда ето така. Така, това е едно коралово розово червило на Classics, номер 157 и цветът изглежда ето така. Още едно червило, което е на неизвестна марка с неизвестен номер, но си взех само червилото заради цветът. Това е един ежедневен цвят на I Love Just 10, номер 11 и цветът изглежда ето така. Това е един кафяв нюанс на Aqua Platinum, ето така изглежда цветът и номерът му е 437. И това са три монстрички на Oriflame. Така, следващият ми рафт, т.е. следващото чекмъче с гланцовете, това е на Nivea. Това е на Maybelline. Това са двата ми Baby Lips, Pink Punch и Cherry Me. Това е гланцът ми на Leo Crema, който е ментов. Един гланц на Harmonious вкус на диня. Това е гланцът ми на Golden Rose от серията Ultimate Color, номер 6. Това е гланцът ми на Classics, номер 12. Много приятен нюанс. Това е на Maybelline, серията Color Rama. Това е на L'Oreal, номер 729. Ето така изглежда. И това е гланцът ми на Essence, номер 3, Bridgerton Up. Така, продължаваме с следващото чекмъдже. Това са сенките ми на Maybelline, серията Color Tattoo. Това е On and On Bronze. Това са още едни сенки на Maybelline, серията Color Rama, номер 202 са. Много приятен нюанс. Тук имам две сенки, които са малко счупени. Едните са на Essence, номер 89, а другите са на Avon, не знам и аз кой номер. Това са сенките ми на Estee Lauder. Ето така изглеждат.
И това е пигментът ми на Essence от серията Breaking Down. И да, това е общо взето. Тук. Сега ред на чекмаджето. Тук имам едни сенки на Essence All About Candy с много приятни цветове. Това е палитрата ми на Catrice Art Collection. И цветовете са ето тези. Много приятни и ежедневни. Не според мен. Тук имам две палитри. Едната ми е на Ruby Rose с матовите цветове. Доста изстрадала. А другата ми е на Ruby Rose отново, само че с перлените цветове. Така, и тук си държа молевите, останалата част. Тъй като са по-малки и ми е трудно да ги вада от чашата. Това е черния. Това е един блестящ, златист, бял, синарям, някаква четчица. Това е да си разбърквам с новата за сенки. Това е един черен молив на Ланкон. Това е още един черен молив. Това е един син, който е на Арем. И остава само един черен, който е на Catrice. Да, и това е. Закриваме в чекмеджето. Продължаваме с продукти за лице. Това, което виждате, че в момента скрепявам, е пудрата ми на Impala. Така, това е още една пудра, която малко счупена. Това е един руш на Фармаси. Още един руш такъв същия, само че в друг нюанс и се счупи на много частици и аз го сложих тук. Това е основата ми за сенки. Фондютенът ми на Манхатън. Един CC крем, който е на Bioten. 100% Natural. Това е коректорът ми, който е на Classics 01. Трябва да си купя още един, защото този свърши. И на кремообразна пудра, която ми беше на Amins, но я пресипах тук, защото само ми заемаше място. Да, и общо взето това беше моята грим колекция. Ако видеото ви е харесало, го харесите. Съжалявам, че не качвам много често клипчета, хрумват ми страшно много идеи, но не знам, чудя се напоследък. Реших да снимам поне моята грим колекция. Надявам се отново видеото да ви е харесало и това от мен. Чао, чао!